Здравейте! Нашите специалисти ще ви предложат услуги на високо ниво, за да отстранят всеки един проблем с компютрите във вашия дом или офис. Отделете само известно време, за да ви разясним с какво се занимаваме. Ние предлагаме висококачествена поддръжка на вашия компютър или лаптоп, инсталиране на Windows XP и Windows 7 операционна система. Windows XP операционна система 10 лева. Windows 7 операционна система 15 лева. Инсталиране на драйвери безплатно. Почистване на вируси 5 лева. Настройки на периферно устройство, принтер, скенер и други 7 лева. Всички цени са с включено ДДС. Всеки използва от компютърните услуги, предлагани от нас, получава гаранция 1 месец. Повече информация ще намерите на адрес град Кюстендил, улица Драгоман, номер 14А или на телефон 0892 72 12 68.